Здравейте хора, добре дошли в Level Devil част 2. Само да изчакайте да видя едни настройки. Да, 100%. Добре дошли хора в видеото на Level Devil част 2. Продължаваме си играта. Какво трябва да правим това? Това много големява. Разбрах. Какво стане ако съм малък? Не мога да се смаля. Така. Сега ба. Разбрах. Това е много трудна игра. Бързо бе! Опа. Скачам и ставам малък. Сега ще ма трони нещо и ще поудея. Не! Какво друго да направя? Уи! Опа! Паркур! Скачам, маха с шипа. Тим! Спринт! Оцелях, да. Тя са малко объркващи. Окей. Ей! Майко, аз не исках светкавица, ба. Не! Опа. Оп. Не. Филм. Светкавицата. Къде отида? Ето къде. Оп. Кога ще покажи? Можете да се абонирате за канала за моето измъчване. Окей. О май гад! Всяко видях, брат. Първо да тичам назад, защото нямаше къде другаде реклама. Иви! Госпожа Иви! Ние така наричаме една наша госпожа. Поздрави на госпожа Иви! Иви, ако гледате това видео, поздрави имате от това приложение. Чакайте, трябва да стана мълък, бе. Искам това да мине и да приключи. Нечестна игра. Мразя от дъното на живота ми. Ойде, бе. Ей. Такъв. Мага. Оп. Скаче. Какво прави тус? Не! Стой! Окей. Уи. Фак. Скачай! Добре! Само да валя дъжда. Чувствам се хипер зле. Нисичък. Оп. Падай. Ставай голям. Не! Как да се закачил? Окей. Минах нивото. Сега отиваме на ето това. Моля ви, абонирайте се за моето страдание! Ей, речезник. Колко? Окей. Не. Какво? Даже линията ми падна от моето викане. Добре, да химикал беше. Арбе! Виж кой е на. Добре! Браво на мен. Какво трябва да се самоубия? Не. Разбрах, трябва да скоча. Не! Мисля, че това е яба! Дибудя! Ще получа диплома за най-много викане за тази игра. Не! Отказвам! Не мога да сцъкна скипа заради вас. Как? Те се свиват толкова бързо! Оп! Пак се завръщаме. След като ядох,
побъркам. Аз не се побъркам! Не, аз няма да се побъркам! Оп, спидрун. Окей. Кога ще скочиш? Не, брат. Отивам се самоубия. Който е про на левел девил, не знам. Не, това няма го мине, който е про на левел девил. И май разбрах как се минава. Ок. Колко ще скочиш? Колко да пъти да цъкам скопчето? За малко ще да кажа сколпа. О май гад! Сега ако имаше още един трол, ще да се самоубия. Добре, нещо трябва да падна ли? Не, това са мози към шиповете. Как да стигна толкова бързо? Спринт! Да, брат. То вече отиде при шиповете. Не! Fuck off, бро! Окей. Намерих нов начин. Окей. Оп. Давай бързо. Бързи и яростни. Окей. Колко ще отива този чудо? Брат, ще умра. Със самоубия. Мразя тази строва игричка. Ще ме подгоди. Искам просто си играя Geometry Dash World. Тя е много по-хубава. И много по-нетрол. Къде излиза шипа? Айде бе! Реклама. Тук сега ще се премести. Няма как да е това. Да. Ако видеото ми бъде изтрито, YouTube е проблема, не аз. Да знаете. Портала го движа аз. Да. Как да го скоча? Тук, ако някой не умре на тази игра, се заклевам, че е най-големия бък! Как да го скоча? Ето, скочи го. Имам план. Не стана. Фък. Да. Сетих се. Не, трябва да е някъде наблизо. Давай. Да. Фък. Ако видеото ми бъде изтрито, наистина YouTube е виновен. Кога да скоча? Папа! Искам да пробвам така. Не става. Значи трябва да го изчакам да се приближи да вървя с него. Защото не може да реагира толкова бавно и тъпо. Ту. Кой е най-добрия, защото аз съм за теб. Да, това пак ще стане голямо. %100% умирания. Как се минава това? Окей. Извинете, откъде се минава това? Откъде се минава това? Ако мога да попитам. Разбрах. Трябва да скоча. Да, брат, как се прави? Какво? Телепортирах се! И прескочих много ясно това. Направя го.
100 IQ съм. Направо милиарди IQ. Брато, направи го. Не можете ми кажете нещо, аз съм най-умния в целия свят. Значи. Окей, трябва да подскачам. Добре. Тук трябва да скоча. И ще има някакъв трол. Това ще отиде отдолу. Не, ще стане по-голям. Аха. Окей. Защото щеш да дойде... Да, разбрах. Трябваше малко по-бързо, защото щеш да дойде долу. Окей. Оп. Тя-по-по. Преследва ма! Сега ще дойде отпред. Над мен. Айде да го избегна. Сречен съм! Тато! Ако някой не е играл играта... Чочко! Бягай. Стига си ме преследвал. Бягай се. Кога, как и защо? Как, къде и защо? Защо съм роден на тази вселена? Защото аз съм най-тъпия на тази игра! Да, най-тъпия съм. Сигма, бой! Тупапа! Папазов! Оп! Как? Нали ви трябва да... Аха, 1000 IQ. 1000 IQ съм, защото няма как да дропна там. Опа! Онова е било фейк! Добре, че не скочих на него. Онова е било фейк. Имам само бутон за скачане. Какво да правя? Флапи борд. Така де. Не флапи борд. Дьо. Не! Ок. Айде бе! Да, пак. Диби, скибиди, дай, даба, диба. Това е лъжа. Там явно не е лъжа. Хора, да знаете, ще се самоубия. То това нямало логика. Би трябвало да е от това. Сега ако портала беше се изместил някъде, ще да се побъркам. Накъде скачам? Окей, натам. Нещо ще ме преследва. Бързо! Скачай по-бързо! Не е честно! Как? Брат, това не може самине. Така. Окей. Да ви кажа ли как съм мина? Най-лесно. Натиска skip. Натиснете skip и ще го минете най-лесно. Препоръчвам. Чика! Трябва да се възможно най-високо. Флапи бърд. И добадабо. И бобадабабадабадабада. Бабадада. Абудидаро. Абудадаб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 адabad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 
Просто спамя. Вече не знам къде съм. Къде умрях? Къде умрях? Извън картата умрях. Стой. Wait. Какво играе? Как? Няма. Ще игра казачок. Без брада. Съм най-добрия на тази игра. Къде стана и правя казачок. Виждате ли това копченце горе вдясно, което в момента изчезна? Вие трябва да се ударите. Това е хипертрол игра, има изнервя толкова много, че има и реклами. Капибара, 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 капибара. Капибара игра, капибара игра. Ще поудея зая. Бих се изтеглил от тази говна. Окей. Моля те. О май гад! Най-накрая. Don't look. Сега се премести някъде другаде. Окей. Се премести. Добре бе. Сега се премести. Кажи ми, че ще стане. Окей! Много бавно го правят. Хора, нека да видим видеото. Добре, може да изиграем още това ниво. Опа! Това беше много добре. Много добре. Това е лимит ли? Какъв е този лимит? Този лимит не ми харесва. Кога? Къде? Окей. Сега. Моля те, добра игра! Няма да игра. Мисля, че разбрахте как съм минала. Аз няма да играя. Честно ви казвам, ще поудея. Окей. Няма трол. Нали? Сега какво трябва да направим? Нещо да дойде? Как да се ударя? Не, разбрах! Окей, спидам. Аз съм като Дрейк. Спидам. Окей. Не! Майкъл! Джордан! Искам да видя Майкъл Джордан. Трябва да се кача горе! Госпожа Иви. Здравейте, госпожо Иви! Какво правите днес? Иви. Сериали, филми, ТВ. Колко забавно. Окей! Това ще е последното ниво от час 2. Окей. Как да се качим? Как? Това трябва да го направя за възможно най-бързо време. Как бе? Защо се върна? Оп. Чучур!
Сега ще има някой трол, ще изчезне нещо и няма да разбера как. Или това ли? Разбрах. Аз мога да направя въздуха! Трябва да се... Кажи ми, че не се обръща. Защото ако се обърне, ще е лошо за мен. Меме! Няма ли как и така да го скипна, не? Да, прекалено е далеч. Спидран. Ще се изнервя, ще се изнервя и ще стане лошо, защото ми остават само 2 нива и свършва това видео и ще има трета част. Значи трябва да изчакам. Как бе? Как става това? Окей. Как ще стане това? Как ще стане това? Получавам! What the fuck? Аз мога да стана отдолу! Не! Брат, аз мога да стана отдолу! Това е било цялата игра! Щупих всичко. За това не ми давало! Защото то трябва да отида отдолу! Как се уча само долу? Ако мога да попитам. Оп. Опа, така. Оп. Типопо. Няма. Не. Чакай да пробвам друго нещо. Трябва да се хвърля! Каква беше тази крава? Айде бе! Трябва да се хвърля! Аз мислех, че трябва да мина отдолу. Не, тук няма. Уик! Окей. Сега какво трябва да направя? Аз правя това. Къде отидох? Аре, идвай. Аз контролирам това блокче. Добре. Хем ми е тъжно, хем ми е харесвам. Хем ми харесва това видео. Защото ще има повече за вас. А колкото повече, толкова повече. Казал Мечо Пух! Но тая игра ме измъчва. Ще видите тъмнейла какъв ще е. Аз вече съм го подготвил. Неба. Неба. Разбрах! Аз мога да левитирам. Не. Не мога. Не мога да левитирам. Оп, спирам. Давай, качвай се. Трябва докато не се е качило. Добре. Оп. Окей. Сега какво да направи това? Моля те. Добре бе! Не, това е било последното ниво. Съгръмна. Добре. Оп. Ще се ядосам и ще стане лоша. И ще се ядосам, както... Вече се ядосах. Няма да ям 30 години. Това ми е наказанието. Наказанието ми е, че няма да ям 30 години, а в момента ям.
Добре, бе! Ай, накрая! Хора, до тук ще приключваме с видеото. Надявам се да ви е харесало. Тъжно ми, че ще спираме. Можете да се абонирате за канала и да оставите лайк. Моля ви, поне 1000 гледания на това видео. Никога не ги събираме. Моля ви. А от мен не чакайте. Ако има 1000, вече се изморих от този левел девил. Ако има 1000 гледания на това видео, ще направя giveaway. То е изненада. Довиждане.